Аж дебело. Малко по-тихо. С Ема, Лео и Рики. Да, ето така изглежда. Първата страница ми е любима. Ето така изглежда. Ще извадя снимката. Така, ето е самата снимка. Тук съм на рождения ден на моята най-добра приятелка. Сега ще ви кажа всичките имена. Това е Ема, Еми, Мария, рожденичката, аз, Мелина. Това не знам коя е, тя е приятелка на Мария, Андрея, Жори и Алек. Тук се приготвяме да играем лазерна гоненица в детския клуб в Мегамола. Капела Плей. И да, към следващата снимка. Добре, хора, не ми се смейте. Ето ме и мен в детската градина. Ето така, много съм сладурска според мен. Не знам за вас, но аз много се харесвам. Да, няма какво да ви казвам, аз съм в детската на 5 годинки. Да. Нека да преминаваме към следващата снимка. Следващата снимка, моля не се смейте, ето я и нея. Не знам на колко съм била, не си спомням къде съм била, но съм бебе тук, както може да се види. Много съм била сладурска. Аз много си харесвам тази шапка и тази. Я подарих на една приятелка, но да. Ето така, аз цялата съм червеничка, както може да се забележи. Даже имам топченце, което е такъв цвят. Много си харесвам тази снимка, дано и на вас да ви харесва. Нека да продължим с следващата снимка. Добре, ето е и следващата снимка. Моля, отново не се смейте. Ето ме, тук съм на село. Само по гащи. Много се харесвам тук. Отново, както виждате, аз още от малка съм си била пъпчива по лицето. Така съм си се родила. Да, тук съм може би на 4-5 годинки. Преди ходихме доста често на село. Вече въобще не ходим на село. Сега както разбрахте от предишния клип. Предишния, дето за баща ми говорех. Ще ходя на село, но за последен път може би чак към празниците. Ще ходя, примерно за Великден ще ходя. За една седмица. Да, нека да продължаваме към следващата снимка. Ето я и следващата снимка. Тук в количката бебето се казва София, която ми е племенница. Ето така изглежда. Ето това съм аз, тук до един стол с една играчка тук. Ето ме. Според мен е много сладурска отново снимката. И да, много се харесвам тук. Да, с рокличка на Hello Kitty. С косата ми е натам. И да, нека да продължавам към следващата снимка. Ето е и следващата снимка, която е от рождения ден на София, племенницата ми. Сега ще ви покажа няколко снимки от нея. Да. Така, имам най-много снимки от рождения ден, когато ставаше на една годинка. Първата, показах ви я вече. Втората, с Деси, аз и София. Третата, с майка ми и тя. Четвъртата, това е една нейна приятелка. Петата, шестата, седмата, осмата, деветата. И да, имам 9 снимки, както всеки знае вече. На мен са ми предостатъчно тези снимки.
Нека да продължаваме към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази. С Деси и аз. Деси я знаете от YouTube канала ми. Ето ни. Аз по-малка от нея, както всеки знае. Аз съм на 3, тя е на 4. Ето. Да, нека да продължаваме към следващата снимка. Другото тук сме на село. Следващата снимка е ето тази, където пак сме на село с Деси. Това съм аз, това е тя и се прегръщаме. Нека да продължаваме към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази, с София и аз. Ето така изглежда отдалече. Ето отблизо. И да, тук е Деси леко виждащата се. И да, нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази. Ето така изглежда отблизо. И да, нека да вървим към следващата снимка. Снимка е ето тази. Тук е майка ми, тук е София, тук съм аз. Да вървим към следващата снимка. Добре хора, следващата снимка е малко засрамваща. Не се смейте. Да, ето ме на село. Така изглежда. Доста съм дебеличка тук, пълничка. Доста се харесвам и да, нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази. Ето така изглежда. Доста я харесвам. София, аз и Деси. Да, нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази. С Деси и аз сме легнали и ни бяха снимали. А аз ето така бях направила, защото мразех да ме снимат. Но съм доста сладичка, тук се получило и тук е майка ми, която се седи до мен. Нека да отново сме на село и нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази, където съм седнала на гърнето, аз, с книга и играчка. Когато бях на село, винаги в гърнето ми имаше жаба всяка вечер. И баба ми ги взимаше и ги хвърляше в тревата. Нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази на Штраус, защото бях на екскурзия и това ни беше подаръка. Бяхме в екскурзия и ни дадоха, да, и ходихме в ферма за щрауси. Да, нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази от 8 марта. Съм аз в детската. Ще ви покажа всичките ми снимки от детската сега. Първата снимка от детската е ето тази. Втората е ето тази. Третата е ето тази. Четвъртата е ето тази. И петата е ето тази. И шестата, тук съм като японка. Ето ме. И седмата. И това бяха снимките. И осмата. И деветата. И да, имам 9 снимки оттам. И нека да вървим към следващите снимки. Следващата снимка е ето тази. На сестра ми. Като е била още малка. Пише Левски им на това. И е малко размазаничко, но ето я. Нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази, която отново е сестра ми и е доста готина тук. Много те обичам, ако гледаш този клип. Да. Следващата снимка е ето тази на сестра ми. Отново. Доста е младичка тук, до дървото. Тук е била в училището й от 2008 година. Да, нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази, която съм супер сладичка тук. И да, любимата ми блузка е тази. Да, следващата снимка е ето тази. Ето тази, където съм при дядо Коледа. С опакования подарък. И Снежанка. Следващата снимка е ето тази. Много я харесвам тази снимка. Нека да вървим към следващата снимка. Тук съм детската. Да. Следващата снимка е ето тази с моята приятелка Елиса. Следващата снимка е ето тази с Елина, или както съм се наричам, аз
Ивонче, Ивена, т.е. Милена и Гинчето и Дари. Да, следващата снимка е ето тази. С всички от моята група в детската. Доста сме били и да, нека да вървим към следващата снимка. Ето тази. Не е точно снимка, това е снимка, не знам на коя е тази певица, но е подписана от нея и е на Мелина, на мен, на един концерт в Лебеда. Да, нека да вървим към следващата снимка. Следващата снимка е ето тази отново пред дядо Коледа. Ето така изглеждам аз. И ето го и дядо Коледа. Нека да вървим към следващата снимка, която е ето тази, на брат ми и сестра ми, като малки. Следващата снимка е ето тази, отново на рождения ден на най-добрата ми приятелка. Следващата снимка е ето тази и последната снимка от албума ми отново на рождения ми ден. На рождения ден на моята приятелка. И да, това бе... И така, хора, това бяха всичките ми снимки от албума. Доста съзнам. И да, хора, това беше от мен. Чао!